Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Васил Василев се интересува от това дали може мощността на един болид да се контролира от пита по време на състезание, без пилота да знае за това. Като пример се дава евентуален двубой между Перес и Верстапен в развитието на шампионата или в някое от конкретно състезание, в което да се направи така, че от бокса да се даде превъзходство на Верстапен в случая с използването на някакъв тип така, превъзходство, което той има в отбора на Red Bull. Не, няма никаква възможност вече от бокса да бъде по един или по друг начин въздействано върху автомобилите на пилотите. Много по-интелигентни начини има, ако един отбор иска да даде превъзходство на един или на другия от пилотите си, примерно в избора на момент за спиране в бокса, но това се вижда и често пъти създава доста негативни реакции това, когато се направи не съвсем както трябва. Иначе в подготовката на самия автомобил за дадено състезание също могат да се направят някои, нека да ги наречем, корекции, които да дадат по-добро представяне на едната кола спрямо другата, но това също не е много лесно. Значи, в съвременната Формула 1 всеки един пилот работи с определена част от отбора, с определена група инженери, които искат неговия успех. И е много трудно отбора да направи така, че по един или по друг начин да увреди интереса на един от двамата си пилоти. Още повече, че никога не си сигурен дали двете коли ще бъдат в състояние да завършат едно състезание. Затова ти се опитваш да оптимизираш резултата в максимална степен, т.е. да направиш едно-две. И не си много склонен да направиш така, че едната кола да е примерно 3-4 десети от секундата по-бавна. Защото, окей, Red Bull започна годината с огромно превъзходство, но съвсем не е сигурно, че то ще бъде запазено до края. Ферари, Мерцедес в някаква степен могат да се доближат, Астън Мартин дори, и да създадат ситуация, при която ако ти си с 3 десети по-бавен от лидера в отбора с втората кола, да не се получи достатъчно добър резултат. Иначе, по отношение на самите настройки на задвижващата система, предварително се избира режима, в който трябва да работи задвижващата система, като максимално и възможности в хода на тренировките. Знаете, тази полемика, квалификация, състезание, не може да се използват вече парти режими, при които в определен етап от развитието на състезанието използваш повече мощност и, да речем, консумацията на гориво е различна. Сега имаш възможност да използваш един максимален режим, който е определен предварително и след това можеш евентуално да понижиш капацитета на работа на колата. Пак това може да бъде свързано с някаква повреда или с някакъв друг начин на работа, износване на гумите или нещо друго, но не можеш да направиш така, че едната кола изведнъж да тръгне, а другата да не се така получават резултатите при нея. Няма как от бокса да въздействаш върху колата по никакъв начин. Пилота е този, който сега може да избере някакви други настройки, примерно на работата на задвижването, на диференциала, на баланса на спирачките. Всички тези елементи са под неговия контрол. Той получава информация за това евентуално какво да направи от своя рейс инженер, но няма как от бокса да дирижират по един такъв изкуствен начин силите на автомобилите си. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.